срещнем групата на квартала Раново, водена от председателя на Общински съвет Велимир Александров. Една от най-атрактивните цветни, пъстри, усмихнати групи на Община Симитли. Добре сте ни дошли, приятели от квартала Раново. Значи тук те са най-вече нашите домакини. Домакините на от квартал Раново. На тях на земя сме. Най-важното и месе всичко.
всичко е както говорят. Спомородието, така е всичко за вас. Да чуем, що сте се събрали. Искате ли се? Искаме се. Да. А, така. И сега. Хайде, Коло. Коло нещо да направи и да каже. Какво? Кажи и сега. Пред кого? Ти слушам. Кой? Кой? Кога да ги слушам? Ти казваш, могаш ли да на все време? Не! Не! Рано! Рано! Не! Има бой! Има бой! Айде моето семейство да се венча! Айде си не са стани тук да се венчат! Отче наш, който не лебет от така и не земята, венчаваме с рабиня, Георги с рабинята и банка. И ви здрави, колко здрави, здрави, здраво, амин! Бъдете благословени! Да се събираме по още повече. Да празнуваме началото на годината, да празнуваме с ракия и хляб. Той е топъл, сладък, симитлийски хляб. Една, две, цели, три мечки си имат в Радомо. Тук е чорбачията във Вамецо, да видим ги тук непосредно. Това не се отчета, ама тази година ти видим как е. Е, чорбачи, за много години, бе! Живи и здрави да сте, бе! Е, бай, Василе!
Ти вчера беше и ментак, човек. Той те е натурва да видиш какво чудо ти карам. Ева да те видя. Ева да видя, ева да ще видя. Представители на кугерската група в квартал Ураново.